Здравейте отново, скъпи приятели! Как сте? Днес ще разгледаме породата американска акита. Вижте! Доскоро дори опитни развъдчици или любители на четирикракия приятел на човека не знаеха за съществуването на такава уникална порода като американската акита. Нейната популярност е сравнително нова. Всъщност от преди около 30 години, което означава от 90-те години на миналия век. Независимо от тези факти, историческите сведения показват, че породата американска акита датира от преди няколко стотин години. Днес има доста спорове за мястото на американските акити като отделна порода. Международната организация, която е авторизирана с признаването на породите, е дала своя глас на акита ину, като японско куче, а американската акита се признава като порода в САЩ. В името на породата присъства определението американска, но истината е, че това е японско куче. Съществуват две разновидности на породата. Японската линия е известна като акита ину или просто японско куче. Американската акита е голямо японско куче. Между двата вида кучета има малка разлика. Японската версия се характеризира с малък брой цветове на козината. Докато при американските, те са почти всички възможни. Има и незначителни разлики в размера на животните, както и във формата на главата им. Американската акита е потомък на японското куче и английски породи моуси. Оригиналът принадлежи към най-старите породи кучета, чието изображения са намирани по артефакти, принадлежащи на периоди от преди новата ера. Акита ину обаче се свързва с периода на откриване на японски пристанища в средата на 19 век. Тогава започва разпространението на местната аборигенска порода по света чрез чужденците, които посещават Япония. Породата е донесена в Америка от Япония след Втората световна война, тъй като американските военни в страната на изгряващото слънце забелязали тази интересна порода и взели в родината си няколко котрета. Така в Америка с кръстоска на мастиф и тези малки кученца се появила породата американска акита, която е просто версия на японското куче. Самите японски акита ину са почти изтребени през войната, но в последствие тяхната родина започва да възстановява оригиналната порода, като въвежда ограничения в стандарта по отношение на цвета на козината в полза на традиционните цветове. Американците обаче държали да развъждат по-едри кучета от породата с кафява козина, различни на външен вид от японската акита ину. Американската акита е едро куче, с много силна и масивна структура. Има широка глава с триъгълна форма, когато се гледа отгоре. Черепът е плосък и широк между ушите. Американска акита има широка и дълбока муцуна. Черни устни, но не увиснали. Също така езикът е розов. Носът е широк и черен. Допустимо е да има лек бял пигмент. Очите на това куче са малки с тъмно кафяв цвят, триъгълни по форма. Ушите на кучето стоят изправени. Носи ги напред на една линия с шията. Те са с доста малък размер за големината на главата му. Американска акита има заоблени и притъпени челюсти, много силни, с мощна захапка. Тази захапка по стандарт е ножица. Вратът е дебел и мускулест, къс, разширяващ се към раменете. Тялото на американска акита е по-дълго, отколкото високо. Това куче има тънка кожа, но много стегната. Гърбът е равен, а гърдите широки и дълбоки. Американска акита има голяма опашка, покрита плътно с косми. Носи я над гърба или плътно прилепнала до бедрото. Широка и силна е в основата си. Предните крайници на американска акита са много здрави и прави, като се гледат отпред. Задните са силни и мускулести. Лапите на кучето са прави като при котките. Козината на американска акита се състои от два слоя. Гъст, мек подкосъм и по-къс, покривен косъм. Дължината на косъма е около 5 см. Височината на кучето при холката е до 71 см при мъжките и 66 см при женските. Цветовото разнообразие в козината е голямо. От червено, пясъчно, бяло до петнисто и ивичесто. Кучето от породата американска акита има силна воля и мощна физика. Само опитни професионалисти могат да се справят с това животно.
За начинаещи това куче е твърде голяма хапка. Американската акита е доминиращо куче с много неспокоен характер. То обича свободата. Агресивно е към външни хора, които не познава. Отдадено е на членовете на семейството. Ще отнеме много време и усилия да бъде подчинена породата. Поради факта, че кучето е с бойни качества и в Япония било използвано за лов на мечки в областта Акита, откъдето идва и самото име на породата, то се отличава с агресия и упоритост. По природа то е овец. Ако бъде потискано при разходка, тази агресия избива към други животни, било котки или други кучета. Поради предаността си може успешно да се използва като куче-пазач. Добре се отнася и към децата в семейството и е в състояние да понася капризите на малките, но не се препоръчва да се ползва като бавачка, защото е непредсказуемо и в определен момент не се знае как може да реагира. Тъй като това куче е много гордо, упорито и независимо, възможно е при обучение да откаже да изпълнява заповедите. То трябва да бъде обучено не от квалифициран треньор обаче, а от собственика си, за да го приема като авторитет. Личният контакт е основен критерий за успех в обучението. Това куче не търпи никаква агресия към себе си. Само обучение в приятелска и спокойна среда може да донесе успех. Агресията води до загуба на авторитет и изключителни проблеми след това. Заради своя характер, акитата винаги сама ще решава кога да яде, кога да спи и кога да се обучава. Породата е съвсем непретенциозна към поддръжката. Нужно е обаче да бъде в къща, защото е голямо куче и има нужда от пространство. Къпане се препоръчва не повече от 2 или 3 пъти в годината. Дългият косъм изисква сресване по-често. Храненето на американската акита е добре да се извършва с два вида кучешки храни – меки и твърди. Това е за да се поддържа и здравината на зъбите, освен общото здраве на животното. Два пъти дневно, по едно и също време, е препоръчителният режим. Прясното месо, рибата и различните зърнени храни са подходящото меню, но не и храната на хората. Плодовете са стимули и екстри, но не е основна храна за американската акита. Тези силни кучета са и много здрави и устойчиви. Все пак в отделни случаи се наблюдават заболявания при американската акита. Например, болести на кръвта, подуване на стомаха, макар и много рядко, и са лечими. Породата е склонна и към болести, характерни изобщо за кучетата. Тазобедрена дисплазия, катаракта, глаукома, атрофия на ретината. Въпреки че породата е много сложна и има големи трудности при обучението, все пак остава една от най-балансираните отдадени породи кучета. За собствениците е важно да отделят време и усилия, за да успеят в трудната и сложна задача да подчинят и уравновесят това трудно подаващо се на обучение куче. Пример за вярност на кучетата към стопаните им е кучето от породата акита Хачико, което чака до самата си смърт своя стопанин, починал от инфаркт. Американската акита е много капризна към храната си. Ако тя не му харесва, може да не се храни дни наред. Трябва редовно да му се осигуряват физически занимания и натоварвания, защото акита може да стане агресивно животно, ако скучае. Надявам се, че видеото ви е било полезно и ви е допаднало. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове от всякакво естество. Бъдете здрави! Пак ще се видим!